Историята на Велика Тартария. Тартария е огромна империя от обединени страни в цяла Азия, съществуваща от около 13 до 19 век. Тъй като по-голямата част от тях първо са обединени от завоеванията на Чингис хан и монголските татари. Синовете му също продължават да се разширяват след смъртта му до монголския връх в края на 13 век. В по-късните години на монголската експанзия вътрешните борби водят до разделянето на империята на отделни орди, от тюркската дума орда, орду, което означава армия или седалище на властта, кралски двор. Но в края на 13 век Тамерлан, потомък на Чингис, консолидира властта в южната част на Азия, известна още като Тимуридската империя, преди да тръгне към монголската столица Камбало и отново да обедини турко-монголците и да създаде империята на Велика Тартария, проследявайки родословието си до древните скити. Татарите твърдят, че в крайна сметка произлизат от Тюрк, най-големият син на библейския Яфет. Името им Тартар произлиза от древен скитски крал на име Татар хан, точно както монголците извличат името си от Могол хан. В следващите 2 века европейците изготвят многобройни карти на Тартария въз основа на информацията, донесена от емисари, мисионери и търговци, единствените хора, които са били допускани със специално разрешение, тъй като Тартария е била страна, затворена за чужденци. Макар че нито Чингис, нито Тамерлан някога са завладявали Индия, през 1500 година един човек на име Бабур, потомък и на двамата чрез кутлукските ханове, в крайна сметка го е направил и е основал Моголската империя, като е добавил Индия към империята на Велика Тартария. В някакъв момент, но кога точно остава неясно, Тартария колонизира части от западния бряг на Америка, създавайки кралствата Аниан и Коивира в съвременната Аляска и Калифорния. Възможно е те да са възникнали в резултат на завоеванията на Хоката, Угедей хан през 13 век. Но също така е записано, че по време на управлението на Кублай хан през 14 век, една от тези военноморски ескадрили, които тръгнаха да нахлуват в Япония, беше хваната да се носи в морето и се разби на перуанския бряг, основавайки империята на инките. Въпреки че Кублай завладява Китай и създава династията Юан през 13 век, през следващите години се водят много войни между татарите и китайците, и те не винаги са били част от Тартарската империя от 14 до 17 век. Китайците печелят независимост от Тартария под управлението на империята Мин. Именно при Мин е построена най-известната част от Великата китайска стена, въпреки че множество стени са построени както от китайци, така и от татари, датиращи от 300-те години преди нашата ера. Но през 17 век манджурските татари си възвръщат контрола над Китай и установяват династията Цин, която продължава до началото на 20 век. От 16 до 18 век Московия, в стремежа си да се освободи от тяхното татарско подчинение, започва да се придвижва на изток и бавно завладява големия регион на Сибир, извършвайки много геноциди по пътя и установявайки Руската империя. След това Сибир става известен като Московска Тартария. Това провокира военна реакция от страна на Запада, който сега видя постоянно отслабващата Тартарска империя, и Великобритания се присъеди към заграбването за първи път в Индия чрез британската източно-индийска компания през 18 век. И след това проникване и отслабване на Китай чрез опиумните войни от 19 век. Това съперничество между Великобритания и Русия за контрол в Централна и Източна Азия стана известно като Голямата игра. Това доведе до определено раздробяване на Тартарската империя на множество части. Руска Тартария, Китайска Тартария, Независима Тартария. В крайна сметка единственият регион на Тартария, който остана автономен, беше Независима Тартария в Централна Азия. Но откъсната от древната столица Камбалу в Манджурия няма да мине много време, докато независимата Тартария да падне в ръцете на Британската и Руската империи. След комунистическата революция в Русия и Китай татарската история беше умишлено скрита, изтрита от учебниците по история и вече не се преподаваше в училищата. Руснаците и китайците направиха това, защото не искаха историята им да отразява,
че са били подчинени на друга нация в продължение на векове. Британците и американците направиха това, защото беше просто печелившо и така Тартария стана не повече от общ термин за огромна част от Азия, но през последните години, чрез цифровизацията на много стари книги и карти, татарската история скоро се върна в общественото съзнание. Така че, докато те със сигурност се опитаха да изтрият и променят нашата история, да знаят, че историята не е свършила. Благодаря за гледането и на хората от Ancient Historia.